Здравейте хора, аз съм Росен, а това е Иван. И днешния клип, който ще го правим е с предизвикателства. И за това мисля да започнем. О, да! Иване, предизвикателство. Да отидеш на центъра и да кажеш: аз съм най-готиният пич на света. Добре, това да го направим. Yeah, boy, yeah, boy, yeah, boy. Yeah, boy, yeah, boy. Още една работа. Снимали клип. И така, другото предизвикателство е да влезеш в магазина и да кажеш: дай парите или живота. Да? За кучето имаш ли яде? Радиш да ми не става. Аз ли яде? Дай ти една, бе. Дай го, колко има. Покрай Лена. Го край, мъчи се горе. Колко има, колко? Колко стия? Дай, да ти се огаде. Взимам две. Това хора ще го кажа. Ела, камерата. Друга лева? Ето, направи го. Сега искам да се купя тези. Там паричките на каса. Ама аз съм точно 50 като. Сега хора идва един тапанар. Ще го дигне във въздуха и ще му тресна една тика. Къде? Идва на тука. Спокойно. Ево се, да не направиш верно, братле, да не те тресна аз. Здрасти. Радо. Аз се карам да си ходиш, ти не мърдаш. Много тръжно се знаеш, какво можеш. Аз съм
По-малък се Хора, взех си цигарки на древно. Брато, искаш ли? Аре. Тури си една цигара, ще запаля аз. Чао. Росе, сега искам. Третото ще бъде да влезеш вътре и да кажеш: аз съм най-добрията пак. Какво? Да кажеш: аз съм най-добрията пак. Ей, там вътре. Аз съм най-добрията пак. Да. Направи го. Някой слиза бързо. Беги. Ами, нормално! Бързо, бе! Бързо! Крий се. Оттам! Оттука! Ето е Васка! Васка! Ето е Васка! Хора! Беше доста! Така не подгони! О! То майче беше някакъв наркоман. Наистина! Хайде! Стой! Вижте ги, защо е тъмен екрана? Защото няма материя. И да започваме! Бащата отзад. И нека да започваме! Не! Правим клип! Нека кажем. Довиждане, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал клипа, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала ми и чао!